стали общината. Добре, дай Боже, ще бъдем радостни. Вярваме на нашия кмет. Ще бъдем радостни да дойдем на откриването на този паметник, да ви поздравим и пак и да споделим вашата радост. Нещо интересно да ни разкажа за някои по-така съдби от Башки Лисео, старите престилници, защото ето тук в този тракийски и турчески календар, който ми донеси, да. Тук виждам, че от Башки Лисео е роден Пано Ангелов. Това е онзи герой голям, който заедно с Никола Ревашолов загиват при село Сърмашик на вечерето на Илинденско-Преображенското въстание, и които стават, чието смърт, чието героична смърт, става повод за написването на песента Ясен месец вече изгрява Странджанската Марселеза, както се нарича. Да. Някои се опитаха да омалуважат тази песен, но мина от шумя. Това не би. Така че, ето аз, малко хора знаят, че всъщност изведнъж казват едно гръцко село, се оказа там един от най-големите герои. Така, нека да чуем другия зрител, затова прекъснах. Ало? Ало. Здравейте. Скате ли? Да, скате, предаването Прокудени от башен край. Заповядайте. Ами, да изчакам ли? Не, говорете, слушаме във, ви сте в ефир. Добре. Ало. Аз имам въпрос към вашия гост. Така. Каква е връзката между село Селинохор до Димотика? За 1 километър от Димотика с Булгарки от Дедея Гат, Турция. Булгарки? Да. По-рано това село Селинохор е било също Булгарки. Аха. Разбрали въпроса на нашата зрителка? Не може. Какво село беше? Булгарки, това е известното село, знаеш кое е. Село Елинихор. Елинихор. Нямам, аз много представа. Господин Траянов, тук неговата книжка, ги има родовете, които са изселили. Ами, аз смятам, че някъде до Деягач. Лично, от някое следващо предаване, ще се опитам, госпожата не си каза името, затова не мога да се обърна към нея. Ще се опитам, ще прегледам Елинихор, както га, може би това е името на Булгарки. Ще проверя да ни подведа нещо от зрителите. Това е някъде около Дедеягач. Около Дедеягач. Добре, да. Понеже говорим за беломорските престилници, затова се обръщам към вас. Главно говорим тук за Димотика, деца. Добре. Селата. Така, някой друг, освен Пано Ангелов, някой друг известен, било като революционер, било като свързан с, може и с стопанска дейност, да кажем, от най-пова. Може да имам, ама не сега почнаме вече, дето се казва, да навлизаме и постепенно ги откриваме. И се за бъдеще се же откриваме. Така, и ще продължи. Защото това се занимавам с 2-3 години. Добре. Лесно не са. И по-много благодаря на Станимир, че ме снабдява с книжки. Ето виж, добре, в читалището и във вашето читалище. Няма ги тези документи, няма тези. Книжки ги няма в нашето читалище. Сериозно, това нещо няма. Еми, иначе, добре, нашето читалище има около 8000 тома. Библиотеката не е голяма. Но добре, няма ли книги, би трябвало да, значи, в един разговор, една среща, ако трябва, ще подарим някои книги, за, примерно, за свързани ако с имате, тракийските преселници, поне на Милетич книгата. Щом чакаме второ ново издание, щом излезе, поема ангажимент, аз лично ще ви подаря една. Защото то е просто за мен е малко болно, идва, не искам да кажа друга дума. Село, което е изцяло от потомци на бежанци, да няма в библиотеката си книга за съдбата за тези български земи, останали извън пределите на България. За библиотеката аз съм ги приготвил тези книги и съм казал на библиотекарката, че ще ги дам. Тоест ти... Спомени за Башки се, кръвта е топла. За да могат жителите на селото, на селището да знаят и учат своята история. Тази кръвта е топла, съм е давал на много тия от село. Ма не, значи то, проблема не е с да се раздаване помежду се, защото ние не живеем в времето на Паисий, когато се приписваха. Сега поне книгоиздаването е лесно, издава се огромено количество книги, но за съжаление, ако погледнем по сергиите и по книжарниците, там ще видим много лъскави книги за всякакви страни, за всякакви чудеси, но, включително за исторически... и за приключения, включително и за криминални истории. Пък за исторически по-малко. Но по-специално за
И за история пак се среща, но обща история българска за България или за световна, а като че ли за историята на малките селища се пренебрегва. Значи, това беше, отново се връщам към това, което започваме да правим в началото на предаването, както обявихме нашата програма. И защо аз радвам на този разговор с вас, предполагам и нашите зрители също ще го оценят. Защото ние по този начин искаме всяко селище, колкото и малко да е то, да напише своята история. Нека да чуем другия наш зрител и ще продължим. Ало? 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 Да, здравейте. Искам да питам, майка ми е родена в Еврен Кьой, община Гюмюрджуна. Гледам на картата, няма го това село. Известно ли ви е на вас? Еврен Кьой го записахме, е много познато. Сега в момента не мога да ви кажа новото име. Вие няма да го видите. Няма да го видите на картата, защото всички имена в Беломорието са сменени. Както и всички имена на българските селища в Източна Тракия, в Турция са сменени. Моя ангажимент е на следващото или последващо предаване ще ви да по старата карта, която имам, и ще ви съобща, само че името си кажете. Стара Загора. Стара Загора. Ирина Стоянова. Ирина Стоянова. Госпожа Стоянова, в следващото предаване или последващо ще ви кажа точно кое е новото име и къде се намира това село и къде са разселени от него бежанците. Това е мой ангажимент, който поемам, тъй като сега в момента не разполагам с картата, да, при мен. Да. Благодаря ви. Нека да видим обаче, защото времето гледам, че е напредна. Имаш донесени и други снимки, които трябваше да покажем. Нека да покажат от операторната. Така, къде е тази снимка? Тази снимка в град Одрин. Така, това е черквата Свети Георги. Какъв е повода там? Повода е 6 май Георгиев ден. Денът на храбростта. Виж, е много добър ден, сте избрали да посетите църквата. И става 4-5 години, състав от село Радило посещава покарица от отец Георги и посещават, изнисят концерт. За пръв път, когато в черквата Свети Георги почна да се пее, това бяха от село Радио. Еме ето сега, ние... Примерът, дето почна... Момент, ще продължиш. Ето сега как... Щяхме да го изпуснем това нещо. Аз те попитах, какво е онова, с което можем да кажем за Радиево, което хората малко знаят. Колко хора знаят? И щяхме да го пропуснем, че да. Хора състав от Радиево... За първи открива Георгиев ден в българската църква в Одрин. Да, така, разкажи нещо по... Ами, това са състав от радиевски песни. Те са от старото башки ли са песните, които са донесени? Не, има си и местни песни. Добре, ти казваш... Това са 130 години. Да. Те са смесват местното население. Те се смесват, но... Носията не е местна носия. Тя е местната носия. Радиевска. Не е от... Не е старата ви носия от башки ли се? Не е старата от Беломорска Тракия. Добре. Ето това е една добра, интересна новина и сведение, което всъщност ще трябва да влезе в историята, когато се пише... Рядка, но си се намира. Когато се пише историята, ново издание на Радиево, този факт трябва да го споменете. И когато турците гледаха и искаха да снимат, викат кармаза. Защото червена. Червена, това е. Да, снимат и се радват, да искат, чисто и просто искат да снимат... Добре, това е хубаво, че всъщност интересно. Този интерес се поддържа. Вие посещавате, това е еднократно посещение или често? Всяка година. Само една година изтървахме. В Одрин ходиш, да, всяка година. Да ще възстановявате старите... За пръв път, когато отидаме да пеят и имаме танцов състав от Димитровград, хората бяха качени на покривите на съседните къщи. Кои в Турция? В Одрин? Да, самите турци не беше интересно. Качени по покривите и гледат с интерес. Е, така трябва сега вече да не се качват да гледат. Така трябва сега вече не се качват тези местните да гледат, защото вече... Добре. Понеже ми дават сериозно знак, че времето не е ограничено, нещо, какво би пожелал да кажеш на твоите съграждани, съселени от Радиево, съседните селища, за кметството, просто какво би пожелал? Или какво би поискал, какво ги би посъветвал във връзка с темата, която имаме, или пък което ти е на сърце? Или какво искам да пожелая на всички здраве,
и да уважават традициите на селото, паметниците. Няма значение какъв паметник е, той трябва да бъде съхранен. И през кое време е правен? С помощта на тях ще поддържаме терена. Аз пък искам да ги поздравя от нашето предаване, лично от всички наши приятели, всички, които работят по програмата ни, и да споделя истинската си удоволствие от това, че със собствени средства, по собствена инициатива, така като ще ли забравяне малко от шумните градове, от столицата на страни, всъщност там живеят будни български сърца, там живеят хора, които милеят за своя роден край, които са направили, след като са реализирали, са се реализирали в живота, както ти. Целият ти житейски път е минал в една трудова дейност, миньор, тежка професия, доблестна, достойна. След пенсионирането не сядаш да почиваш, а се връщаш отново към корена, събираш и правиш това, което други не са сторили преди теб, които си имали възможност. Искам да благодаря на всички, които пратяха тези книги. Да им кажа, че това е едно много благородно дело, независимо, че може би тези хора и тези автори няма да ги видим в големите лъскави издания в библиотеките. Ето, питат на хора как можем да набавим тази къвта, топло за селници, горди, тахийското дело. Те са така малки книжки. Защо са малки? Защото са правени с подръчни средства. В мисъл, хората са правени с лични събирани стотинки, събирани левчета, за да бъдат издадени. Издаването е скъпо. Не са с тези луксозни големи книги, които виждаме някакви ширини и виждаме какви ли не и порнографски и всякакви истории. Но когато има добра воля, спирам до тук, понеже ме дава знак, че трябва да прекъсваме. Уважаеми зрители, аз ви благодаря. Предполагам, че сте доволни от това, че видяхте един истински български родолюбец, който след е дал свръх своите усилия и не поднесъл не само, господин Янев, не само тази хубава книжка с родовете на своя край, но е поел на такова благородно дело да увековечи паметта на потомците на бежанците от Беломорска Тракия. Желая ви на добра неделя и добра седмица. И до нова среща отново.